Здравейте, казвам се Катя Николова, от дългогодишен преподавател по английски език със собствен бизнес. От дълги години се занимавам с бизнес, но в тези два дена научих много повече за бизнес и изграждане на бизнес, колкото съм направил за 10 години. Много благодаря на организаторите и специално на Джерард О'Донован за приятни часове, които имахме заедно.